Тогава ще да се обича на обикален да ги пляска. Смотрите. Сузан, ще ви кажеш как стане? Клим. Вот это. Искам да начавам. На 21 баланс ще оставам групата на сертификата и така да също на платформа. Это был памятник. А сега ако мога да правиш зуба, какво ще правиш зуба? Колко трябва да правиш зуба? Играеш ли? Нямаш. Да, зумбата е много популярна. Зумбата е модерно, обаче трябва малко да се... Чичичарни не може да събира сега нинчетки там от 14 до 21 години. Ти ще правиш за олегнали жени над 45. Ти ще обявиш за работа да дадеш жени на 45. Това е забавен казал. Да, ако пишеш за жени над 45, не се записваш там, аз ще какво стане. Разбрах сам си. И ще кажете, много сто да Ти ще слизат на една страна. Не е верно. Не е верно, пробвай. Ще сега ще казвам. Ма за зубата трябва да си малко танцор, наистина трябва да бъдеш ритъма. Аз съм танцор, аз знам, че съм танцор. Той е танцор. Аз съм танцор. Обаче много не ще спомняте много работа и страната и работа. Ти искаш с една кошница също да ходиш. Трябва и дясно, тук един, тук един, тук един. Не може да Аз трябва да често време искам, имам залата и искам и други хора, които Значи, обичат такъв някакви случай, неща. като имаш залата, ще намериш, ще привлечеш хора, които могат да водят по други. Да, е това търпи. Браво!